Аз го включвам и си гледай. В смисъл. Да, трябва да го върти, след да почне. Аз То съм почна. Побързай, ако ни занеса кафе, ще ме превърне в боболечка. Много е горещо, няма да можеш да го носиш. О, аз ще го занеса. Но аз искам да ме превърнат в боболечка. Нали нямаш нищо против, че остана да спи тук? Не, приятели, вие са винаги добре дошли. Бутилката, която ми подари президентът. Ти изява ми изръбната, Да не повярва, че... да ме попита. Ски колко е добър. Боже, малката бутилкарка, другият се носи като сумнамбул. Да, Хилари просто се шегува. Тя знае, че човек не бива да взима чуждите неща. Много важно, една шибана закуска. Тя каза шибана. Шибана, шибана, шибана. Хубаво се вижда, нали? Имам този шибан бана. Нали е пестра? Знам, че малко шантава, но Хилари е страхотна, нали? Не, ти си страхотна. Много си мил, но нали е страхотна? Ти си страхотна. Добре, престани. Харесваш Хилари, нали? Да съм казал обратно? О, значи не харесваш Хилари? Да. Харесваш я? Да. Наистина ли? Ами... Не. Ама как така не харесваш Хилари? Не е сложно. Тя е най-добрата ми приятелка. Но това не значи, Кажи че ми, трябва кога да да я го харесвам. спира? Това няма да се отрази на отношението с нея. Аз просто мисля, че... Не знам, просто мисля, че е малко глуповата и повърхностна. Повърхностна? Ще ти хареса ли класна дека твоя най-добър приятел повърхностен? Ти си ми най-добрият приятел. Как ще типа? Бързо хващаш, признавам ти го. Държи се свободно. Сори. Заспали. Няма да е проблем. Малко. Изобщо не го мисля. Няма да си разпъта чорапите заради това. Лека нощ. Лека нощ. Ех, че си гуменце. Дай напред, дай напред. Знаеш как ще типа? С тия... Ау. Държи се здраво. Има много добри ногти. Много се радваме, че отново избра нас да организираме кампанията ти, Кени. Кампанията срещу остеопорозата. Ще отворя бутилка мляко. Кени, аз няма да мога да се взема до следващата седмица. Сега организирах партии за толерантността, но до тогава можеш да работиш, Супер. например, в салон. Разбира Спи. притесненията ти, Кени.